Здравейте! Днес ще ви покажа как изглежда един пентхаус, намира се в Лондон, за 500 паунда на вечер или по-скоро казано за 15 000 паунда на месец. Като не мога да ви кажа точната квадратура на самия апартамент, доста е голям. Като започваме от хола, тук е плота, както може да видите, масата, има кът за работа. Много е просторно. Сега ще ви покажа гледката от хола. Времето се изясни навънка, цял ден много валеше, но сега е добре. Така. Ще застане от тази страна, да може да добиете представа. Сега ще отидем и в зимната градина да ви я покажа. Тук е доста приятно вечерно време. Гледката е много хубава. Да седнеш, да пиеш по чаша просеко. Така. Ето го и нашият юнак. Сега ще ви заведа и в спалните. Абстрахирайте се от разхвърленото, но с дете знаете как е. Който има дете, може да ме разбере. Така. Тук започваме с едната стая, като нея ние не сме я ползвали. Съвсем нормална стая с гардероб. Във всяка една стая има гледка. Тук е едната баня. Така. И тук е едната спалня. Има страхотна тераса. Сега ще ви покажа. Забравих да кажа, че самият пентхаус се намира на 37 етаж. Тук има нещо като гардеробче. Гардеробно не бих казала. По-скоро като за съхраняване на дрехи. И тук е другата. Сега ще отидем и в спалнята, която реално ние използваме. На мен тя ми е най-удобна, най-уютна, има гардеробна. Ето така изглежда. Тя е много идентична и на другата, със същата тераса. Ето, може да видите терасата. Гледката е просто феноменална. От тук се виждат едни от най-емблематичните забележителности на Лондон. Като тук имаме един дрешник и тук е банята. Общо взето това е. Надявам се да ви е било интересно и да сте добили представа какво представлява един апартамент за 15 000 паунда на месец в Лондон.